Българската национална телевизия представя детския документален филм Игор. Казвам се Игор. На 12 години съм. Живея в Южна Полша, близо до границата с Германия. Живея в село Павна, подножието на планина Изерски. Татко ми се казва Дарек. Той е художник. Много го обичам, въпреки че често ми се кара. Внимавай, ще се порежеш, така. Добре, отними ръбовете. Виждаш ли разликата? Когато скачам с парашут, имам чувството, че летя, че се нося над земята като вълна птичка. Майка ми се казва Маржена. Тя е домакиня. Тя е добра артистка. Когато правим театър, играе главните роли. Всички я обичаме много. Кой приготви този вкусен десерт? Игор. Умник е той, не? Най-големите животни в частния ни зоопарк са щраусите. Те снасят яйца. Ние с моите братчета се опитваме да им ги вземем. Задачата на Филип и Макс е да им отвличат вниманието, а аз отивам да взема яйцето. Филип е на 10 години, Макс е на 7 и тримата много обичаме да играем футбол. Хайде, Фил, хвани тази жичка. От 7 години играя в театъра, основан от баща ми. Той се нарича Павна 9, както е адресът ни. Баща ми има много суров характер и не бива да му противореча. Имам и по-голям брат. Той е на 27 години. Казва се Каспар. Още от основаването на театъра той играе главните роли, построява декора и е нещо като заместник директор на нашия театър. Само внимавайте да не падне. Когато имаме представление, ставам в 6 часа сутринта. Понякога изминаваме по 200 км, докато стигнем до сцената. После трябва да построим декора. Това може да ни отнеме целия ден. Понякога пътуваме по цял ден. А вечерта имаме представление. По пътя за вкъщи заспивам в автобуса. След представление съм като мъртъв. Мечтая си да стана футболист. Thank you.
Не знам как ще реагира татко, когато разбере, че не искам да стана актьор, а футболист. Какво искаш да правиш? Да играя футбол. Знаеш ли, направо ме очудваш. Футболист ли искаш да ставаш? За цял живот? Не те разбирам. Наистина? Когато играя футбол с момчетата, чувствам, че го правя добре. Изпитвам радост, когато играя в отбора. Така че... Добре, но това е само едно детско увлечение. Само от месец сме отбор. И аз съм капитан. Играя като голям. А в театъра 3 години играя една и съща роля. Ролята ми в театъра е на малко момче. Играя в костюм, който вече ми е омалял и направо ми писна. Много е хубаво да караш мотор. С него най-бързо мога да избягам от къщи. Карам мотор от 5 години, а скутер от 7. Преди 3 години едно куче ме изплаши много, защото искаше да ме охапе. Откакто си направихме зоологическа градина, вече не се страхувам от животните. Това куче се казва Тайсън. Намерихме го на ливадата. Гладно и само. Изоставено от майка си. Обаче много обича да хапе. Баща ми. По-добре е да не споря с него. Винаги трябва за всичко да се съгласявам, защото той избухва и се кара. Но този път трябва да опитам да го убедя и да се разберем. Имам си пони, на име Пени. Непрекъснато се опитвам да го яхна, но не винаги успявам. Той обича да хвърля издачите, особено мен. Но вече го обяздих. Много ме очуди, че вече не искаш да играеш в театъра. Така ли е? Мислих и реших, че вече мога да играя роли на голям, по-сериозни роли. Обаче трябва да влагаш повече енергия и усилие. Това вече не е шега, не е детска игра. Ще трябва да влагаш и ум в това, което правиш. Разбираш ли? Това е сериозна работа.
Давай. По-спокойно. Добре, добре, така, бавно. До вечера ще имам щастието да играя по-важна роля. Сега имам сценична треска, но се надявам всичко да мине добре. Това е старата ми роля. Сега играя нещо много по-важно. Конекрадец. Така, пригответе се. Сложи си маската. Момент. Внимавай. Остави я, за да не се разлепи. Хайде. Твой ред е. Побързайте. Хайде, закъснявате. Излизай. Новата роля ми хареса много. Ще продължа да я играя. Браво. Браво. Мина много добре. Добре се справи. Браво на моето момче. Седим си тук с Тайсън. От 3 месеца вече играя по-големи роли и наистина се чувствам пораснал. Най-важното е, че сега по-лесно се разбирам с татко, по-малко ме е страх от него и ще продължа да играя в театъра. Гледахте полският документален филм «Игор», подготвен за излъчване от екип на главна редакция «Детски и младежки програми» при Българската национална телевизия.